За истинска битка се е приготвил и следващия кандидат. Мен всички ме харесват. Аз съм красив, мога да пея. Надявам се да ме харесаш и ти. И вярвам, че аз съм следващият Music Idol. Иван Ангелов е на 23 години от Айтос. Пее от малък и още на 12 печели голямата награда за детска песен на конкурса «Сезони в Бургас». В историята на Music Idol не става въпрос за България, изобщо за световният Music Idol. Аз съм една от най-начетените и най-паметливи личности, свързани с общата култура относно света. Някой знае ли коя е столицата на Нова Зеландия? Не. Еми нищо. Ще ви я кажа. Стига да се срещнем пак. Стига да пращате SMS-чета. Столицата на Нова Зеландия е Уелингтън и това го знае всяко хлапе. Всеки делничен ден в 18 000 в 18 часа. Четвъртък вечер е. Тотнъм срещу Славия Прага. На 2 стаи от мене момчетата си пият биричката, пържени картофки, чипс, вкарват гол, обаче Майкъл Джексън нещо им пречи да слушат Пешо Василев. Кой си ти? Разбива се вратата, влизат, бам един. Намали. Добре, да, ще намалим, да. Извинявайте, момчета. Ма няма извиняй, ако се повтори още един, ще смачкаме. Още един път, ако се повтори. Ама, Майкъл се е Майкъл. Иван е съквартирант на сребърния медалист от миналата година Теодор Койчинов. Иван подкрепяше Теодор по време на целия сезон. Сега е негов ред да застане пред журито на Music Idol. I'm feeling lonely, lonely. You're the one that's only. You make me feel so blue. Извинявайте, уважаема госпожице, бихте ли ми дали своя номер? Моя? Съжалявам, че ми настръхна дясното зърно, но благодаря. Опа, стълбичка, брат. Качваме се. 1, 2, 3. I'm feeling lonely. Ей, там падна. I'm feeling lonely. Саша. Lonely. You're the one it's only. You make me feel so blue. Oh, I feel lonely. Lonely. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Съжалявам, че нямам инструменти. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the house, all the more, let's ride to the... A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the... Ти за мен си един клоун, без Палячо, да, абсолютно никакво покритие. Аз такъв певец на сцената въобще не искам да гледам. Еми, довиждане. Чакайте, това е нейното. Това е моето мнение. Ние си имаме наше мнение. Смисъл, meine Pflicht ist dich weiter zu führen, Галиба. Да. Довиждане. Смисъл, аз ли да съм на... Чакай, дай ние да кажем нещо. Тихо, ние те слушахме Тя внимателно. немски не разбира. Иване. С това до никъде няма да стигнете просто. Аз за никъде не искам да стигна. Аз защо си сте правя тук? гаргара, разбираш? Вие точно гаргара си правите в момента. Да. Ема ние не сме тук, за да гледаме някакви клоуни, които гаргара си правят. От това, което направи, моите впечатления са, че ти можеш да пееш, но имам чувството, че твоето притеснение те кара да се правиш на шут. Аз въобще
се абстрахирам от това нещо и разсъждавам чисто професионално. Казвам да, защото има данни в теб и има на какво да се заложи. Трябва да ти кажа, че не ме развеселяваш, напротив ме хваща яд, защото имаш възможност да пееш и погрешно си избрал позицията да се правиш неинтересен, което нямаш нужда. Ти си можеш да си пееш и да се харесаш на хората. Затова аз казвам да с това, че просто трябва да спреш да се правиш неинтересен. На следващото виждане, като се видиме, бих искал по-сериозно мен. Надявам се да... Ще ни правя. Там падна. Но ми харесваш ми мен. Ще направим с джаз бенчето, нали, Франк? Абе, как? Франкенщайн съм аз. Така, браво. Просто вие трябваше да кажете не, понеже беше по сценарий. Не, аз и другия път ще кажа не, съжалявам. Много сте ми антипатичен просто. До утре, до утре, до утре! До утре вечер в другия спектакъл! Кайдъл. Знаеш, правиш ли? Няма. Казва се или моля, или какво смисъл казваш нещо, което другия не чува. И ако каже другия човек моля или какво е добре, ама ако ти каже или ко? Не е в час.